проблем. Под нормено тегло. Да. И това не е много. Времено, ще е добро. То, че си много, всички виждаме, ама гледа. Алекс, нещо не те тормози? Не. Добре сте. Не, грижи се за мен и за това. Съм в добра форма, но разбрах, че Стани не се е погрижил за моята приятелка Никол. И я досал си я. Сега така разбрах. Гери, от кога я гледаш? Внимавай, какво ще кажеш? Аз бедно гледал ли си? Виж сега, да примеряме към готвене, аз ви съветвам да не объркам пак нещо. Я досал ми е приятел. Да, аз съм ви подготвил за днес една много вкусна торта. Да, това е розово кадифе с свежи ягоди, млечен мус, бял шоколад. Това е, така ми се роди тази идея. Относно утре празника 8 март. Много. Така че, Наси, ти какво си ни приготвил? Аз пък ще ви направя една рецепта за пиле, която се прави в един тиган. Така че няма да цапаме много кухнята, става много бързо и е много вкусно. Така, аз ще започна с компонентите за моята торта, които трябва. Сега ще направя едно бързо куле от ягоди, свежи ягоди. Малко захар. Оставаме да покъкри с много малко водичка. Докато самите ягоди се приготвят, трябва да омекнат, защото след това ще ги пасираме. Ще направя нашия блат. 3 яйца. Смесваме всички течни съставки, които са. Гледай колко ти е добре сега вчера. Никол не ти даде да дишаш. Гери те гледа с уважение, мълчи. Точно. Олио. Попивам. Ще черпа идеи. Така, малко кисело мляко. Имаме тук, за да придобие този невероятен цвят, добавяме пюре от ягоди, които ние сме си го направили. Тоест, аз съм пасирал свежи ягоди. Вижко, да. Супер. Така, започваме с захарта. Идея. След това добавяме и брашното, бакпулвера, коричките от портокал и за да стане едно хубаво кексово тесто. Слагаме в подходяща форма. Аз днес за презентацията съм избрал сърце. Печем на 180 градуса за 35 минути. Аз докато си бъркам тестото, Насе... Да. Продължавам с пилето. Вече съм започнал с първата стъпка. Тя е именно в тиган да си запечеме пилето с малко сол и пипер. След като го запечем, го изваждаме просто в една чиника. Ма не е сготвено, нали? Митна от 70% някъде. Вътре още му трябва малко. Ще го доготвим след малко. Какво правим след това? Добавяме си малко олио от сушени домати, които имаме от буркана. И към тях добавяме малко лук и чесън, нарязани на ситно. За да се задушат леко. Когато пуснат своя аромат, ще добавим пастата орзо. Ето това е пастата орзо. Пастата орзо е като всяка една друга паста, но не е ориз, а си е просто паста. Да кажем, че е кускус във формата на ориз. Не съм я пробвала. Много интересно, защото наистина наподобява формата на ориз, обаче не е ориз. Сега е момента, мислих си, че поне пилешко, че е нещо не калорично, то е с паста. Днеска ще хапна. Дошла съм, така че да се прижавиш. Добаваме си пастата вътре при лука. Съвсем леко я разбъркваме. И след това гасим се с малко бяло вино. Так му се чудих дали ще го пиеш. Едното си отива в тигана, другото си от мене. Ти до тук. Така се готви по принцип. Да, така чакай е, да спре, Станислав, че за ти до тук действаш, това е паста, но все едно правиш ризото. Все едно правим ризото, да. Общо взето имитираме ризото. След това ще си добавим сушените домати, тъй като искаме те да пуснат вкуса и също така да набъбнат леко от самия бульон, който ще добавим. Така, добавяме си зеленчуков бульон и оставаме да ври, докато се сготви оризът или орзът. Аз вече имам едно, което е почти готово. Ето тук. Магията на телевизията правим така. Хоп! Да. Магията на телевизията ще напълни ли още чаша вино? Ще напълни, разбира се. Така. Когато вече орзото ни е сготвено, както тук, виждате, че доматите също са омекнали доста. Преминаваме към следващата стъпка. Тя е именно да си добавим малко сметана. Ще добавим съвсем малко още вода. Да. Метаните, добре. Ще си тръгна, ама с други дрехи от тук. Има. Тези, които... Ще дам мой. Твоите няма. Разбъркваме отново. Добавяме си пилето обратно вътре, за да се дозготви. И след като се дозготви, ще сложим малко пресен спанак, малко пресен босилек, да завършим чинията. И накрая сервираме гала директно
от съда или може да си го прехвърляме в една яна глас красива и да поднесем на масата за един вкусен обяд. Еми, добре. Така, след вкусния обяд, трябва десерт. На десерта, да. Аз тук съм направил един сок от портокал, захар и вода, за да увлажним малко самия блат. Тук съм приготвил сметана, крема сирене и пудра захар, един млечен мус, който така го разнасяме. Така. И с тези готови ягоди, ето го този крем, който аз съм пасирал, и сипваме тук и така в средата, лекичко само. Той ще се желира ли, ще се стегне ли или не? Така той ще се стегне, да. Ага. Така, и повтаряме по същия начин с другия блат. Е, той не го поля с това, забрави. Е, сега ага. Ще го полея в центъра. Абе, не с кулито или каквото е, не го сиропира. Да, да, да. Гала, ето, сиропирам. Просто кажи, забрави. Забрави, забрави, защото забрави. Сега края сега, няма да... Няма да признае, това мъж. Не, виж, че не иска да признае с твоя досъл, Никол. Не иска така. Да. И ето последния етаж от самата торта. Така, тук ще декорираме така с капчици. След това ще аранжирам със свежи плодове. Бял шоколад съм разтопил на водна баня, който ще е... Това не е под формата на сърце, другата, която си направила... Другата е под формата на сърце, да, Гала. Тя, да си ги изрежем, тя е специално за вас. И ми за нас, ми за кой да е. Да. Тази е за нашия екип. Те... Която е кръпче, вечност. Да. Ето го е така на всякъде. Нещо ще излагаме ли на тая торта или не? Трябва да постои малко, да поеме. Да, значи тази, да, по принцип най-вкусна става тортата, когато престои поне 24 часа в хладилник. Тоест не се правим, за утре е супер. Станислав е сладкар, е прекрасен. И изглежда прекрасно и също, обаче имаше неблагоразумието вчера да каже на Никол, че е харесвал още от дете. Да, от детските си години. Ай, аз си чуда как е жив днес. А тя ми се обиди, между другото. Тук, така а не, бъде. То много елегантно изказване беше. Само да кажа, не е комплимент. Не. Ами, вижте, аз наистина така малко се поизтървах, но не е било нарочно. Добре, да поне кажи, че тая торта сега за Николчето я прави. Да, Николче, тая торта специално ето за теб я правя. Казва се торта Никол вече. Да, торта Никол. Прекрастия торта Никол. Чакай, че виж, като започваме говорим за Никол, аз започвам да се разтрепервам. Ако искаш, може да кажа. Аз към пилето вече, виждате, че почва да се сгъстява, водата е извряла, пилето ни е сготвено, накрая си добавяме пресния спанак, искаме съвсем леко. Спанака не го каза. Сега го добавям. Накрая, когато пилето вече ни е готово. Добавяме пресния спанак, малко пресен босилек. Нас е абсолютна финяга. Никой няма да направи такъв гаф. Освен, че готви прекрасно, нали? Е, вижте, аз поне съм работил с нея 3 години горе-долу. Или 2. Ама не би казал такова нещо. Не съм казал такова нещо. Пилето не се казва Никол, ма пък тортата е кръстена вече. Да, тортата е Никол. Ето Никол специално за теб. Когато беше на 8, измисли тази рецепта. Когато бях малък, тази рецепта измислих за тебе. Ей, така и бял шоколад отгоре. Станислава, предлагам да станеш да закачаш с Никол, че другата седмица май ще си готва само аз. Да, има шанс. Ами, имам някакви такива опасения. Да. Ето е, нашата торта е готова. Много е хубава, Станиславе. Много е хубава. Аз целето ни е готово. Предлагам поред ден нещата. Първо да опитаме соленичкото с почаша вино. След това тортичка малко. Така. Добре се подреждат нещата. Добре се подреждат. С теб ни се подреждат добре нещата. Идваш, носиш подарък. Да, кафе. Ние те храним накрая, пием кафе. Идвай по-често. Не, наистина, да. Мисли си. Искам. Да. Искам. Просто това казвам, че повече харесвам как ти работиш от Алекс. Да. Добре сме. Добре сме си ние тук, идеални сме. Нека да почнат на новините. Нека да почнат новините, да. А ние с Гери ще продължим тук. Ами аз режия да подготвям тортичката. Подготвяй тортичката ти. Плюс това Тара ще дойде след малко. Така че внимай, какво ще подготвиш. Благодаря ви, че бяхте с нас, скъпи зрители. Гери, много ти благодаря. Винаги е удоволствие. И аз благодаря. Радвам се, че бях тук. А вилички, нещо, прибори, някакви неща, салфетки, елегантност. Чакаме също да дойде. Ама,